Днес отбелязваме празника на българската авиация. Защо е избрана тази дата? Значи днеска празника 16 октомври на българските военно-въздушни сили е свързан с това, че на тази дата преди 108 години, на 16 октомври 1912 година, летците Радо Милков и Продан Таракчев изпълняват първия боен полет на самолет на света. Към това имат аспирации и италианците, спори се още, но ние държим, че ние първи сме използвали самолета като бойно средство. Те са самолет, разбира се, от тези години много така първобитен. Бих казал, хвърлят, разузнават първо позициите на противника на Тодринската крепост и хвърлят 2-3 бомби, които по-късно наричат одринки, и с това слагат началото на използването на самолета като бойно средство. Имах преподавател в военното училище, който казваше, че 20 век е векът на 3-те А – атом, автоматика, авиация. Няма друг род и вид въоръжени сили, които да претърпяват такова бурно развитие, както авиацията. Това, ако говорим за историята, ако прехвърлим темата обаче в наши дни, каква е българската авиация сега в 21 век? Значи българската авиация, бих казал, е приземена, защото към 88 година ние имахме над 350-360 бойни изтребители, а летателният състав имаше много висока степен на бойна подготовка, а частите подразделенията поддържаха много висока бойна готовност. По политически причини, без да влизам в дълбочина на тая проблематика, мога да кажа, че редица самолети, които имаха много-много ресурс, както планера, така и двигателя, бяха нарязани на скрап и останахме само с една ескадрила Су-25 штурмови самолети Безмер, една ескадрила военни вертолети Ми-17 и една ескадрила МиГ-29 в граф Игнатиево, от които самолети предполагам, че има сега изправни 3-4 самолета петка във всички видови условия. Оптимисти сте, че с идването на новите F-16 самолети, които вече са поръчани от българската държава, ситуацията с авиацията ще се подобри? Няма да се подобри, защото с 8 самолета, дори 16 самолета, е много трудно да се води подготовка и да се защитят националните интереси, националната сигурност и суверенитета на една държава. Да не говорим, че при евентуален военен локационен конфликт, военен конфликт, може нещо да направим с 8, дори с 16 самолета. Ние можем да носим само едно дежурство на земята с два екипажа, ако има самолет нарушител, някакво оказване на помощ, и това е. За някакви бойни действия просто дума не може да става, защото само с 8, дори с 16 самолета, просто нашата авиация не виждам как може да окаже някаква съпротива по завоиване господство във въздуха, да се справи с евентуални противници, които имат десетократни преимущества в отношение бройката на изтребители по състояние на бойната подготовка. Честитя празника на всички мои колеги, които са служили бойната авиация, да са живи и здрави, както и на техните семейства.